Хора, пак сме в Тока-Бока. Тока-Бока. Пак не помня коя част, да извинете. Просто съм малко така кукуруко, защото отдавна не съм си гледала. И просто сега да... чакайте съм малко. Така. И един път ме видяхте молива, всичко ме видяхте, не знам защо, но докъде бяхме продължили? Да, сетих се, хора спокойно. До тук стигнахме. Така, трябва да го изтрия, така, ама колкото много трябва да трием. Така. Боже. Могли да спрат света, бе. Така, може да си ходите. Да свършиш часа. Супер. Ще хапна, ще пина и ще си ходя. Ало. Избрание номер 9. Моля, опитайте по-късно. Сигурно пак спи. Да, хора, спи. Хора, сам да ви кажа, че съм с фетен половер. Чакай да го махна. Пак тоя. Мале, колко много мразя. Патка. Здравейте, да махна чашата. Махнете всичко. Добре. Так може. Добре, имате ли си храна? Да ви сложим, ли? Не. Аз имам храна. Благодаря. Добре. Чакай да си извадя храната. Тетрадка. Чакай, така. Да си пиена. Маля от любимото ми сокче. Жалко, че сега свърши. Но нещо. Бързо съм. Хора, чао! Така, Боже. Айде бе. Що се затваря тази врата? Боже. То се лага на това. Така. За къде бебето? Ето те, просто не съм те видяла. Добре, извинявай. Чакай. Боже, трябва да си взема. Абе, къде да си остава най-цел? Добре, тук ще остава. Пижамата ми. Хора, и мисля да направя една трешка, да ви покажа. Поне. Чакай тя темата. Боже. Хора, сега спинката. Чувате ли? Чувате ли? Какъв звук? Днеска събота, аз съм на работа. Доброто.
Това бях. Сега хора мисля да направя една грешка. Да видите. Гледате ли? Ще направя една. Така. Това. Не искам някоя рокла. Искам ето тази рокла. Съм хора така. Искам след това. Ето това. Искам след покажник ми трябва. Това. Искам след това. Кое? Не, така не е готино. В кое да сложа, бе, човек? Това ли да сложа? Не. Не, бе. Ето това е супер. Как ще? Много готино. Ако не ми вярвате, мога да правя всички дрехи. Не на света. Така, гръбничка мога ли да сложа? Или няма да се вижда? Няма да се вижда. Добре, значи ще махна якито. За да се вижда. Объркай се. Ако хора, само да ви кажа, много е готина играта и ще гледате си. Който ме гледа. Не знам как е проработила при мене, но съм сигурна и при вас ще проработи, ако следвате канал. Като плетем, ако следвате. Не, ще го махна ниско. Ръковици не ми трябват. Ето ще направя на зама. Бърках се. Така. Не искам това. Чакай, искам рокичко. Не искам. Едно от тези неща може. Това яки. Някои от тези полички. Не, ето тази. Супер. Тя пък няма да се вижда. Сложа някоя тениска. Това ли да сложа? Чакай да махна якито. Не, тая е грозна много. Вау! Тази ще сложа. Ще и сложа. Добре, сега нормално да го кажа просто. Или не? Вижте тази. Вижте, много е красива или не? Айде, тази ще сложа. Заради вас. Глед. Паспът си! Право на мене. Окей, не съм. Не бе, защо? Не ми харесва. Добре, то ставам. В някои хора, ако чувате някакви звуци, изчакай само. Хора, изчакайте. Извинете за прекъсването. Просто трябваше да кажа нещо на майка ми. Да не. Просто така. Не. Тази чанчичка не. Това няма си се вижда. Тази. Да, маничка е. Добре, чека. Добре, хора, направихме дрехи. Айде да ходим на там. Така. Абе, тя има... Не. Така. И така. Супер. Чакай да сложа дрехите. Да ги сложа. Ето тук не. Супер. Ето така. Това пък се прави. Така. Супер. Аре на бас по 10 кеща. Така.
Виж какво нещо тук, посреща. Хора, извинете. Извинете за звука, който чухте. Да.